Кръста е над всички земни страсти и той в този ден, когато и Бог ни се явил, както казваме днес, не е само кръщение на Господ Исус Христос, много богоявление, така и Бог да се явява в нашите души през цялата нова 2013 година. Васил Василев, от квартал Куцхор съм, безработен. На колко години? На 24. Какво ще си пожелаеш? Ами, съм жив и здрав. Аз и моето семейство и всички българи. На всички от Сливен, на всички? На всички, да. На всички ме. Автомонтьор съм. За първи път ли скачаш? За първа година, да. За първа година съм тук и за първи път идвам. Сливенски вести.